Савина Илиева е в 7-ми клас и е единствената вакцинирана в паралелката си. Въпреки това тя няма да може да се върне в училище от понеделник, тъй като са учениците и са против тестването, а малко от тях имат сертификати. Не мисля, че това е възможно. Предпочитам присъственото, защото в присъственото обучение първо по-лесно е и второ по-забавни неща се случват. Докато онлайн просто седиш пред компютъра и се опитваш да се концентрираш, като имаш много неща около себе си, които могат да те разсеят и не е толкова ефикасно поне за мен. В училищата във Велико Търново е почти невъзможно да се събере паралелка с 50% ученици от прогимназиалния и гимназиалния етап, които да са с зелени сертификати. А при нас имаме 8 вакцинирани ученици, имаме и 13 или 14 преболедували, установено с PCR или антигенен, т.е. това е общо около 21-22 ученици от 1 до 12 клас по отношение на преболедувалите. Около 10% от учениците ни в начален етап имат такива сертификати. Възможно е при по-големите ученици да е малко по-голям този процент, но не вярвам да е чак 50. Така големите ученици ще продължат да учат ротационно присъствено и няма да има клас, който да излезе напълно от ротацията. Преболедувалите също са малко. До тук мога да кажа, че в паралелките ни от първи до четвърти клас имаме по едно, две, четири деца, мисля, в една от паралелките, които имат от тези новите тримесечни сертификати за антитела, но чак половината на база резултатите, които имаме от първи четвърти клас, по-скоро не, но ще видим. По данни от информационната система на Министерството на здравеопазването, вакцинираните ученици в страната са под 7%. Преболедувалите ученици от 5 до 12 клас са малко над 19 000. Предстои допитване до родителите колко от децата имат сертификати, за да могат да се върнат в клас.